Таки ще позира. Предполагам, че няма да е добра резолюцията. Ами няма значение каквото и да е. И една снимка дори да ни тракне. Казваме. Аз ще ви тракна и снимки. Ай сега. А да дай пръчката, бе. Няма. Няма. Ай. Ай. Ела тук. Ела тук. Ела тук, бе. Не, я тази тук. Галапа успях да го хвана, мисля. Браво. Пусни. Ей. Нека да е той Киро така ръмжи, като дърпа пръчка. Не е персонално срещу Знам, че тебе. не е персонално, но като ти кажа пусни и ти ми кажеш Той се уморя, или малко чисто? Хайде, хайде, хайде! О, почиста, брато. Айде. Сега ще трябва малко да спреш, защото почвам да и се подгъва задния крак.